гангрена на жлъчката, сърдечна съдова недостатъчност, бронхиална астма, захарна болест, остра сърдечна недостатъчност, скъсване на аортата, сърдечна слабост, сърдечна недостатъчност. Недостатъчност. Строго секретно. Докладна записка относно погребенията на починали лица, въдворени в град Ловеч, 2 юли 1961 година. Другарю заместник министър, в изпълнение на личната ви заповед за уреждане процедурата във връзка с погребенията в острова Белене на починали лица, въдворени в град Ловеч, се извърши на място следното. За по-лесна манипулация при снемането на трупа от камиона, поставянето му в лодката, изваждането му от нея и отнасянето му до гроба, да се приготви един постоянен брезентов чувал с дръжки, в който да се постави увития в сламеник труп. Специално за изваждането на трупа от лодката, за да не става нужда да се взема на гръб, което е неприятно, да се приготви един улей от две дъски и по него да се извлича до брега. Да се подберат няколко затворници, бивши членове на партията, попаднали за катастрофи и други неважни престъпления, и на тях да се възложи да се занимават с погребенията на умрелите. Предлага полковник Монев. Юли 1961 година. Другарю Монев, бързо, веднага да се сложи край на тия демонстрации и вреден шум с труповете на починалите в ТВО Ловеч при пренасенето и заравянето им. Освен това, да се видоизмени и често да се сменява постоянната и позната камионетка. За целта да се вземе камион или гаска от окръжно управление Ловеч и да се разнообразява транспортирането. Заедно с другаря Александров, окръжен към МВР, и другаря Гогов, обсъдете подробно какво още е необходимо, за да се запази известна тайна поне при пренасенето и заравянето, макар че няма нищо незаконно. Действайте от мое име и за стореното да ми се докладва. Мирчо Спасов.